Здравейте, това сме Смиш Геймър и днес ще играем Buried Falls с Prime Gaming. Аз съм тука и ела тука. Да. И кой ти е първият? Ще свържим сега. Дефалт 6 от 8 ли? Това. Аре, влизай, join match. Join Match. И сега ще се свържим с него. За първи път Къде играем отиде, бе? Join Match. Чакай! И то сървъра сам, аз не сега трябва да... И то ти натисна нещо. Аз натисна. Аз натисна Join Match. Чакай. Чакай да изляза. Може, изчакай, защото все още не съм не разучил приложението и изискване. Кой ти първият? Имаш ли кон? Кон се 1-2. Влизай. Join. И сега се свързваме с лицака на пака. Да. Омега. Ако се чуди, защо не съм правил клипове, нямаше да ходя да направя клипове, ще да направя клипове да се разпочнем. Ама аз също не съм почнал, може да си уейнинг. Че готина се вижда на твоя таблет. Аз съм стела сега. Няма камера, защото още не съм го чул, както казах. Това е много готина игра с Кадрина. Аре, ти за кое? Моето не иска да се свържи. Влези. Ето са ти влез. Да, приятно. Чакай, че дигам машата. Къде беше? Лаган. Отвън да взем. Изуд! То тук е флаг. Тук ще от някъде. Изуди! Умре! Така. Убихме един хора. Кой му уби, бе? То с къде беше? Аз убих един. Той съм аз. Ти, бе. И тебе убих. Бе, товато... Добре, още не съм разучил играта. Къде са? Ти тука, ти отвали си или това? Руи ли? Не знам. От ус съм. Тука влезеш на кара. Някой ме стига. Тук аз съм на такова. Го виги има, бе. Да. Той ти. Къде? Аз май съм от Руто. Те са от нашите ли са сините, бе? Аз не знам кои съм. И дигнах нашко. Аз май съм сините. Да. Ти от кои си? Сините. Изроди, бягай с мен. Къде? Тук някъде съм хубав. Това кръг ще направим по-дълъг. Към 15 минути, не знам. Някой дига флага! Къде си? Аз мога да намеря. Искам някой удобцън сега. Тък ще някой го убивам. Тук има някой. Да, и ние дигаме. Дигате ли? Да, двама сме. Добре, аз охранявам. Храняваше. Ще отрепете. Той да не си ти, бе. Аз съм на бето почти. Убих един. Ой, той. Ние дигнахме флаг. Дигнали флаг? Да. Аз от Дими изписва. Сме дигнали флаг, бе. Трябва да сме. Тебе обихте ли теб? Не. Още не съм. Къде? Ама тай хора... Тук всичките сме се събрали в едно коридор. Аз съм и тук в ресторанта. И да, стой мирен. Спри. Ето така. Ето, ти ли си, бе? Той ти ли? Да, ето ма. Не. Ресторант съм пак, ама. Търсята. Алфа 1.
Аз ще къся така алфа 1. Стигна ще геймер. И алфита е така. Аз съм и така геймер. О, тя с много лесно ги убила. Ти забрави, че снимаш, а? Не съм. Аз си дигам флага. Дано кой път да стане, защото го комнатиш комна и... Ама, те не са от моите. Убих двама. Аз убих двама. Не знам и аз. Ще се изтегам. Убих ама. Иди зад мен и ме уби. Но умря на Аз съм и гробович. тук на едно. Ми да. Тя си ходя. Водя тръгна. Настигат на 153. Тя са 140. Ние сме 141. На 140. То ние червенчик сме, бе. Ние сме убити. Бе, кой има стига? Колко ви е? На тебе ти обра на американците. Тук какво доколко мога да се записва? Доколко искам ли да изисквам? 3 години. Значи хора към 2 минути ще направим. Да, сигурно ще го изба... Да, бе, брат, аз го стрелям тук. Сигурно дали ще го обработам пози хора или не се знае. Но сигурно ще режа. Ако чуете музичка... Не смени. Лайк за музика. Умре. 100 пъти умрах вече. Тук има един от лошите. Махни се оттам. Няма той. Май не сме се свързали. Ти къде си? Виж на мен колко ми казват. Ти си от другите. Не бе. Ти си от другите. Чао. От другите. Тук може да се кача, бе. Я излез от сервера. Може да се е объркал. Май мени. Не, от другите ти. Аз съм от едните и ти си от другите. Не съм на Джанма. Не за... Има... Кой ма? Не. Той е същия сервер. Камерата се плаща хора. Камера изискрена и заради изобщо няма видите камера. Аз мога да обърна. Моето заред. Как ми фиската? Гейминг. Гейминга ще го качи, ако му го пратя. Да. Не. Няма. Пара да колко. Не. Вие си от другите. Ние сме от едните. Вие си от другите. Аз съм от сините. Аз кой съм от зелените? Виж, 161. Ти си от другите. Виж, че... Ще убия такава. Колко лошо сигурно има. Няма. Михайле, то сервер е бъгъл. Да се махнем от това. Спри го на пауза. Няма, пак ще се спре крипът. Примам. Join матч, чака да ме. Имаш? Излиза. Чакай, че бъгва, де! Ето. Аз ще направя сервер. Се казва Коко. БГ. Мишо. Коко Мишо. Максплеерос. Не, Максплеер 10. Какво значи Максплеер? И на Урбан ще играем. На ко? Урбан и то сервер забрах. Чакай да влиза. Топ сте.
Чакай, не